Сел Кърнетинчето би трябвало да сваля 15-20 кг за 2 седмици. Да, точно така. Ти си мислила глупости, а най-накрая гледай видеото до край. Преди да ви дам отговор, искам да ви кажа какво няма да ви помогне да отслабнете по-лесно. Първо, няма да ви помогнат всякакви магически добавки за отслабване и второ, няма диета или тренировъчна програма, които да работят за всички. Преди да преминем по същество и да ви кажа коя е тайната на лесното отслабване, е важно да се повторя, като ви кажа, че отслабването зависи от калорийният прием. За да отслабваме, ние трябва да се намираме в какво? Точно така. Калориен дефицит, т.е. да приемаме по-малко калории от тези, на които поддържаме тегло. След като изясних това, което вярвам, че по-голямата част от вас знаят, които следят каналът ми от известно време, е време и да ви споделя коя е тази тайна на лесното отслабване. Тайната на лесното отслабване е чувството за ситост. Ситостта е един от най-важните фактори, които определят успеха на едно отслабване. Обикновено, когато питаме някой как да отслабнем, това, което ще чуем като отговор, най-често ще бъде: ами, яж по-малко. Отслабването обаче не трябва да бъде равно на глад. Както казах преди малко, за да отслабнем, трябва да приемаме по-малко енергия, т.е. калории. Приемането на по-малко калории не означава, че трябва да приемаме по-малък обем храна. Какво имам предвид? И двете хранения имат приблизително 1000 калории. Само че в това хранене имаме 500 грама зеленчуци, 200 грама пилешко месо в сурово състояние, 3 цели яйца, 200 грама картофи и 150 грама плод. А в това хранене имаме един рокер бургер от KFC, тук имаме 50 грама ядки, бадеми и орехи и 200 грама сладолед. Като това хранене най-вероятно ще го хапна за около 4-5 минути макс и ще мога да изям още 3 пъти толкова, затова е важно да подбирате храните си правилно и един вид да изяждате много храна, но малко калории. Колкото по-плътна и обемна е една храна, толкова по-засищаща е тя за нас. Течностите и по-малко обемистите храни са по-малко засищащи за нас. Както видяхте, истината е, че не е нужно да гладувате, за да постигнете резултати, ако подбирате правилно храните, с които се храните. Най-лесният начин, за да се придържаме към нашата диета, е да не разбираме, че сме на диета. Важно е да ядем здравословна храна, но е важно да подбираме точните храни, тъй като има здравословни храни, които са с изключително много калории и не са засищащи. Такива са, например, ядките, авокадото, сушените плодове, кокосовото масло, меда и други. Като не казвам, че тези храни са лоши, те съдържат полезни хранителни вещества, но в същото време са много калорични, вкусни са и можем да ги приемаме лесно в големи количества и затова не смятам, че са добър избор, когато искаме да отслабнем. Не казвам, че трябва да ги спрем, да не ги приемаме изобщо, а по-скоро да внимаваме с тях. Две от главните неща, които определят колко засищаща е една храна, е нейното съдържание на фибри или протеин. Протеинът е най-засищащия макронутриент и има множество функции, като за тези, които се занимават с фитнес, от особено значение е ролята му в изграждането на мускулна маса. Препоръчителният му прием за трениращи с тежести е от 1,6 до 2,2 грама на килограм телесно тегло. Т.е. ако тежите 60 кг, е добре да приемате средно по 120 грама протеин на ден. Когато сте в калориен дефицит, е особено важно да си набавяте достатъчно протеин, за да минимизирате загубата на мускулна маса. Чудесни източници на протеин са месата, рибата, яйцата и млечните продукти. Както споменах, храните богати на протеин намаляват апетита и ни карат да се чувстваме по-заситени. Има изследване, което разглежда ефекта на протеина върху калорийния прием между три групи. Едната приема 30% протеин от общите калории за деня, втората 15%, а третата 5% протеин от общите калории. Резултатите показват, че участниците от високопротеиновата група, тази която е приемала по 30% протеин, са приемали средно по 535 калории по-малко на ден от нископротеиновите групи, тези, които са приемали по 5 и 15% протеин. Също така протеина е макронутриента, който има най-висок термичен ефект.
Това означава, че организма ни ще изразходва повече калории, за да разгради и усвои храната богата на протеин. Другият нутриент, на който трябва да обърнем внимание, са фибрите. Те се намират в растителните храни. Има два вида фибри – разтворими и неразтворими, които съществуват в различни пропорции в различните храни. Отлични източници на фибрите са зеленчуците, плодовете, пълнозърнистите храни и бобовите култури. Когато отслабваме, е важно да включваме тези храни в диетата ни, защото те ще ни накарат да се чувстваме заситени по-дълго време. Разтворимите фибри са особено важни за редуциране на гладът, защото формират гел, който задържа вода и преминава бавно през храносмилателния ни тракт, което ни кара да се чувстваме заситени. Препоръчителният прием е около 10-15 грама на 1000 калории на ден или около 25-40 грама средно на ден за повечето хора. Като заключение, нека да обобщим. За да свалите килограми, трябва да се намирате в калориен дефицит, т.е. да приемате по-малко калории от тези, на които поддържате тегло. За да разберете колко калории са ви необходими, за да постигнете вашата цел, може да изгледате този кратък плейлист, който излиза в момента на екрана. Смятам, че ще ви помогне доста и ще ви бъде наистина полезен. За да поддържате по-лесно този калориен дефицит и да сваляте килограми по-дълго време, е важно да се чувствате сити. За да се чувствате сити, е добре да приемате храни, които са богати на протеин и на фибри, и като цяло храни, които са по-обемисти, и когато ги приемете, ви кара да се чувствате нахранени и достатъчно пълни, за да не ви се яде повече. Затова включвайте зеленчуци и храни богати на протеин във всяко хранене. Те ще ви накарат да се чувствате сити и да приемате по-малко калории на всяко хранене. Като внимавайте с някои здравословни храни, например с авокадото, ядките, зехтина, кокосовото масло, сушените плодове, меда и други. Колкото по-гладни се чувствате, толкова по-голям е шансът да развалите диетата и отслабването си. И все пак не може да се чувствате гладни до края на живота си. Дори да постигнете форма с глад, добра форма с глад, вие много трудно ще я задържите след това. Трябва да мислите в дългосрочен план. Ако имате засилено чувство на глад, това най-вероятно означава, че подбирате неправилните храни и трябва да помислите какво може да промените. Това, което иска да споделя с вас в днешното видео, ако сте над 18 години и имате нужда от помощ да влезете във форма и бихте желали да бъдете наш клиент, ще се радваме да се свържете с нас на имейла, който виждате в момента на екрана, където ще ви разясним какви са условията за съвместната ни работа и как бихме могли да ви помогнем. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не изпускате и следващите видеа. Ще се видим съвсем скоро!